Здравейте хора, аз съм CrashBG. Днес ще направим унбоксинг на едно нещо, което чакам много дълго време. И това са ето тези бебчета. Това са ножове. Купих ги за общо всички. Ги купих за общо 83 лева. И плюс ето тази билачка. Да започнем първо с нея. Това е белачка за краставици или за всичко може да се бели с тази белачка. Харесва ми много. Не съм я пробвал, обаче нищо не съм пробвал. Те сега дойдоха. И ми хрумна клип да правя анбоксинг. Много ми харесва, като отворих, като я видях, ми харесва супер много. Ето, даже вижте марката. Фокусирай. Не иска да фокусира. Това е марката, значи съвсем обикновена белачка, хубава е като я хванете и просто е така да белите. Хубава е много тази белачка. Така, почакайте. Да я оставим и да преминаваме с следващото. Това е едно ножче, отпаднало предпазителя. Почакайте. То е с предпазител, почти всички са с предпазител, обаче като отворих бяха скъсани, щупени, всичко беше, ще спръкли път за малко да мога да го сложа, защото е много трудно. Ето го с предпазителя, той стои тук отпред и ето така просто бутате и той се маха. Ето това е ножчето. Много са остри обаче, между другото. Внимайте, ако си купите, почакайте. Ще ви кажа каква е марката да си купите. Марката пише ето. Zillinger. Значи пишете просто в Google Chrome или в Google Zillinger и ще ви излезе. Абсолютно същата кутия, абсолютно същите ножове. Много дълго време ги чакам, едва си ги купих, защото се събирам пари отдавна за тези ножове. И да, това е за ножчето. Оставяме го вътре. Преминаваме към следващия, който е, почайте, който е ето този. Малко по-дълъг е, но реже много хубаво. Не съм го пробвал, просто казвам, че реже много хубаво, защото вижте колко е остър. Не може да фокусира. Не съм от най-хубавите камери, но остър е. Много е остър. Харесва ми като ножче. И освен нещо, което забелязах по него, където го няма на никой други ножове, е ето това. Фокусира, ето това бялото, ето тук на върхът, което се маха и става черно, но не мога да го махна. Това е следващият нож. Оставяме го и него. Да преминаваме към следващия, който е ето този. Между другото, тези ножове тежат повече от, не знам, повече от крака ми. Много са тежки наистина. Не тежат повече от крака ми, но обаче са много тежки. Да, това е другият нож. Малко да отдалеча. Ето. Купих си ги тези ножове специално, защото сега съм сам с брат ми у нас и няма какво да правим. И той едва си даде неговите 12 лева, които събира от 3 месеца. И с моите пари 70 и нещо лева и ги купихме още за 80 лева. Да, и успяхме да съберем пари, за да ги купим. Оставяме това ножче и преминаваме към следващия, който е ето този. Ето го. Ето. Zillinger. Марката. Този реже много боли. Този е много добър, просто като направите така, чайте, като направите така, дигате и го забивате,
И тези ръбчета, ето тук, тези ръбчета, които са, ето тези ръбчета, които са на него, като направите така, като фанете и забиете с цяла сила в някакво месо и те забиват и почвате да я режете, нали. И това е от този нож. И остана последният, който само него съм пробвал, само като докоснете нещо и веднага го реже. Това е последният нож. Ето тези работи се махат. Всички тези това. Като се махат, има едни малки кълпаченца, които като ги отворим, ножът се разширява. Може някъде максимум да се разшири, ето до тук, където ми е пръста. Разширява се много, чайте. Аз не мога да ги отворя, той брат ми ги отвори. Да, това е за анбоксинга на тези ножове. Мен ми харесват супер и се възхищавам. Обичам ги тези ножове, хора. Супер са. Наскоро ще има още нещо, още един анбоксинг. Няма да казвам за какво е. Но скоро ще има още един анбоксинг. И да, това са за ножовете. Ставаме ги. И затваряме капакът. И да, хора, това ще е за клипът. Надявам се да ви е харесало. Дайте палец нагоре, абонирайте се за каналът ми, споделете с ваши приятели. И това беше от мен. Аз бях Краш БГ. До нови срещи.